Борба с климатичните промени бе темата на кампанията на УНИЦЕФ, най-големият урок на света, която проведаха учениците от 10-ти В клас на Неврокопска професионална гимназия Димитър Талев в Гоце Делчев. Днес Неврокопска професионална гимназия е дом на най-големият урок в света. Част от инициативата на УНИЦЕФ към Организацията на Обединените нации. На 25 септември 2015 година Общата асамблея на Организацията на Обединените нации приема дневен ред под наслов да трансформираме нашия свят. 193 страни се договарят да изпълнят следните 17 цели. Някои от тези 17 важни цели са изкореняване на бедността, равен достъп на всички до благата, край на глада, нека сложим край на глада по света, добро здраве, да няма хора, които да умират от болести, които знаем как да лекуваме. Качествено образование. Нека всички имат равен достъп до образованието. И инициативата «Борба с климатичните промени», която бе тема на ученическата инициатива, в която се включиха световно известни неправителствени организации, учени и правителства на великите страни в света. Тук бяха и председателят на Европейската комисия и генералният секретар на ООН. Неправителствените организации и учените изказаха своите опасения и тревоги за климатичните промени, предизвикани от човешката дейност, която се извършва най-вече в страните с най-развити икономики. Обстойно, задълбочено и емоционално, те анализираха и притесниха с въпросите си Доналд Тръмп, Владимир Путин и останалите ръководители на страните на света, които са и най-големите замърсители на атмосферата, което предизвиква и пагубното затопляне на климата на Земята. Всички те изказаха своите позиции по въпроса за борбата с климатичните промени, изтъкнаха своите аргументи, мнения и компромиси, като все пак оставиха надеждата, че планетата Земя може да бъде спасена. В глобалната инициатива на УНИЦЕФ, в която се включи и НПГ Димитър Талев в Гоце Делчев, се включват учители и ученици от целия свят, за да помогнат нашата планета да бъде по-справедлива, здрава и устойчива. Целта на кампанията е учениците да разгледат 17-те глобални цели за устойчиво развитие в три основни измерения – икономическо, социално и екологично, и да разработят конкретни предложения за решаване поне на един от глобалните проблеми на нашата планета Земя.